Нова драма по сценарий, абсолютно познат, се развихря около производителите на ориенталски тютюн. Пак дойде време за изкупуване на тютюна, пак се алармира за извиване на ръце от страна на търговските фирми. По схемата определяне на по-ниско качество на суровината и съответно плащане на по-малко за килограм суров тютюн. Казано по-точно обаче става дума за нещо нормално в една пазарна икономика. Единствено възможната цена е онази, която купувачът е готов да плати. От Сатовча дойдоха първите сигнали за ниски според тютюнопроизводителите и скупни цени. Сключените договори били залегнали 10 лева за килограм първо качество, 6 за второ и 2,60 за трето. Изкупуващите фирми обаче прибегнали до средно аритметичната цена от 7,20. Въпреки че и те не оспорвали факта, че тази годишната реколта била много качествена. Дори по време на периодичните проверки на техни експерти преди беритбата, споделяли това задоволство. И до тук. При изкупуването, изведнъж в тази качествена реколта се оказа, че тютюн първо качество почти няма. И че пазарната конюнктура света не е благоприятна за производителите. Нищо ново. В такава ситуация тютюнопроизводителите се обръщат неизменно към земеделския министър да бъде арбитър в спора. Срещат се двете страни, сигурно и ръцете се стискат в знак на разбирателство и после кой както се знае действа. В последните изменения на закона за тютюна и тютюневите изделия беше внесена една поправка, която на практика легитимира намесата на агроведомството. Сформирани бяха експертни комисии с заповед на министъра с доста спорна функция при подадена жалба да присъстват при окачествяването на тютюна от търговците. Още тогава възникна логичният въпрос – и какво, ако тези независими експерти установят разминаване? За пръв път тази година тютюнопроизводителите могат да се възползват от тези комисии. Арбен Мименов, кмет на Сатовча и Асоциацията на производителите на ориенталски тютюн, ще поиска това при среща с Порожанов. Спорно е дали тази част от закона ще проработи, защото земеделското ведомство отново ще бъде в ролята на медиатор, т.е. странична организация, която по извънсъдебен път ще се опита да постигне споразумение между спорещите две страни. Крайният резултат най-вероятно ще бъде един морален акт. Министърът е съпричастен към незгодите на тези бедни хора, кметовете на селищата също, асоциациите също. С плачевни темпове върви изкупуването на ориенталския тютюн в района на Сатовча. От произведените 1200 тона и то с сключен договор, до момента са продадени едва 3-4 тона. Разбира се, има време до края на март продължава изкупната кампания. Би трябвало, ако търговците не приложат мъчителното лазене по нервите, като бавят изкупуването. И никой не смее да гъкне, че идва заплахата от фирмата. Ще се изнесем от тук, щом не ни харесвате. Има и по-лошо. Един известен търговец завлече хорицата и не им плати. Обяви фалит. Иди го съди. Куче влачи, дире няма. Дали пък земеделското министерство не може да извади от регистъра на изрядните фирми? Тази санкция ще бъде абсолютно работеща. Бавиш плащанията, губиш лиценза си. Просто те изхвърлят от регистъра. Другото, с тези помирителни комисии от експерти на земеделското министерство, си е чист популизъм. Нека си го кажем директно. Поредната битка между тютюнопроизводители и търговски фирми е с предизвестен край.